Здравейте! Днес ще си покажа, ще споделя моята вечерна рутина в почистването на лицето и грижата за кожата. Съответно и продуктите, които ползвам, почиствам кожата си двойно, абсолютно всеки ден, освен ако цял ден не съм била вкъщи. В такъв случай си използвам само измивния продукт, без този, който е на маслена основа. Така съм преценила за мен, че работи. В случая съм излизала сутринта, взех си душ след това, но след това не съм излизала навън и все пак ще си направя почистването, тъй като след сутринта не съм го правила. Продуктът, който ползвам, съм закупила от Odonata Cosmetics. Следвам Green for Beauty, страхотен профил на създателката на Odonata Cosmetics. Също е професионален косметолог и съм супер впечатлена от знанията й. В момента съм на тази конкретна рутина от повече от 2 седмици и наистина забелязвам най-сетне ефект в това колко по-чисти са порите ми. Започвам. Това е масления продукт, този, който е на маслена основа. Защо ни е нужен? Казвам накратко. Ако искате да разберете повече, просто влезте в блога и прочетете. Има достатъчно информация в интернет. Аз не съм професионалист. Идеята на масления почистващ продукт, първата стъпка в почистването е да се свърже с замърсяванията и себума, както и слънцезащита и грим, които са дълбоко в порите и така да ги изведе навън. Обикновено се втрива първо кожата с сухи ръце на суха кожа, след което си намокрям пръстите и продължавам да правя един нежен масаж, с който вече се вижда как маслото става по-пенесто, вече се емулсифира. Не мога да се сетя с думата на български. Моята кожа е чувствителна, с широки пори съм, видими и съответно много лесно се вижда, когато са замърсени. Наистина с тези два продукта, които сега ще покажа, това се промени. Вече не ми се замърсява толкова бързо порите, или поне не съм забелязала да е толкова често почистването, което правя, да имам нужда от него. И така, корейска марка е Haro Haro Longer. Отново с супер изчистен състав, който е подходящ за хора с чувствителна кожа, склонна към акне, с мисля, че над 95% натурален състав. И пак казвам, усещам го страхотно на моята кожа, тъй като е чувствителна и доста лесно се показва, когато е раздразнена от външни фактори и вътрешни също, очевидно. Сега трябва и да си махам лака, така че не обръщайте внимание. Това се случи днес след готвене. Това тук е резултат от борбата ми с пасатора. Never mind. Днес трябва да си премахна лака, който също е от Odonata Cosmetics. За него ще направя отделно видео, за да запозная вас и себе си повече с ползите от носене на лак за ногти, който е без токсични съставки. Вие пак можете да си носите хубавите екобио лакове при вашата маникюристка и тя да ви работи, но имайте предвид, че на 5 до 7 дена трябва да се сваля и да се сменя, тъй като по-лесно се лющи. Логично е. Давам към намокрене. И гледайте какво се случва. Когато нося слънцезащита или фондиотен, цветът на емулсията по ръцете ми е бял или съответно по-жълтеникав и се вижда как се сваля всичко. Още веднъж ще се намокря. И пристъпвам към измиване на лицето. Ето, измите, смело мога да твърдя наистина най-сетне, че открих правилните продукти за себе си и моята кожа до сега по-добре не е изглеждала. До сега бях с измивния гел на САВ, но от този продукт съм много по-доволна. Български и той също е създаден от косметоложката, за която ви казах, Мери, на Ravena Cosmetics и всъщност е пудра, която при контакт с вода се получава тази течност, с която да си измиете лицето. Затова и много внимателно работя с нея. Съдържа екстракт от папая, пробиотици, овесен протеин, витамин С, МСМ. Сигурно знам, че тези съставки са страхотни за кожата. Нямам никаква идея как се комбинират, за да са страхотни, но за това са и косметолозите. И за това съм се доверила. В случая мисля, че основната разлика в състоянието на кожата ми дава този измивен гел. Какво се случва тук? Както и има малко количество сода бикарбонат, която също подпомага
Дълбокото почистване на порите. Чудесно. Много добре се усеща, пак казвам, откакто го използвам като цяло, наистина забелязвам разлика за първи път. Тази пъпка, от толкова време не ми излизала пъпка. Знам, че всички казват така, но на мен наистина не ми излизала такава канна пъпка от много време. Излезе сега поради грешка в храненето и сложих от лепенките, които ползвам, без да се стиска. Много бързо отихна. Лепенките ги взимам от iHerb, си ги поръчвам. Оп. Сега пристъпвам към отмиване. Кожата ми винаги се зачервява като е мия, макар да го правя с студена вода, тъй като все пак това търкане на кожата с пръсти, колкото и да е нежно, предизвиква някакво раздразнение сега. По принцип с мека кърпа подсушавам, но в случая не съм си я взела, Радина вече спи и ще си изчакам да ми поизсъхне лицето и през това време ще говоря за следващите стъпки. Тонера на Сав много ми харесва, усещам го страхотно на кожата си. Може би не е най-необходимия продукт в рутината за грижа за кожата, но на мен просто ми харесва как го усещам и го ползвам върху шията, деколтето и кожата на лице. След това слагам от дневния крем, който също е от Donata Cosmetics на италианска Biofficina Toscana компания. Също био и еко и ми беше препоръчан от сестрата намери на място в магазина като подходящ за моята кожа. След него вече съм взела и нямам търпение да започна да си ги ползвам след като изчерпам този на Ravena Cosmetics дневен и нощен крем, които също са с много добри отзиви. Та нямам търпение да ги пробвам. Тонера нанасям на леко влажна кожа, а крема за лице нанасям на изцяло изсъхнала от други продукти кожа, защото иначе съм забелязала, че не се разнася добре. Не се получава кир ефект, но да. Не ползвам на този етап околочен крем, не съм намерила за необходимо, но си нанасям продуктите за лице около очите, тъй като вярвам в това, че са абсолютно безопасни и не дразнят. Един close-up. Кожата ми е далеч от перфектна, но съм постигнала доста близо до съвършенството, което е възможно за мен. Ето, 100% растителен произход и веган е измерният продукт, тази ензимна пудра. Щом пише, че може да се използва и сутрин и вечер, значи е доста нежна. Аз като цяло избягвам агресивните продукти, тъй като, както казах, ми е чувствителна кожата. Изчаквам да ми изсъхне кожата и нанасям точно една помпа ми стига за лице, деколте и шия. Даже една и половина. Това ми е рутината. Маска за лице слагам един път седмично. В момента си доизхъбявам тази на Мазило. Не съм доволна, не виждам никакъв, кой знае какъв ефект за 80 евро и след това ще премина на маска за лице. На маска за лице от абсолютно същата серия с ябълка и мента, пак тосканската фирма. Да видим, тъй като този крем ми повлия много добре, т.е. ниацинамид, много е нежен и го ползвам и сутрин и вечер в момента, тъй като все още не съм премирала към грижата от Ravena, която е дневен отделно и нощен отделно с съответно различни съставки. След това ще си ползвам маската за лице на тази серия и ще видим как ще ми повлияят на Ravena кремовете и мисля да сменям между тези две марки. Това е планът. Благодаря, че бяхте с мен. Няма да гледате как си слагам крема, тъй като чакам все още да ми съхне кожата и няма какво повече да кажа. Ще споделя профила на Мирена и на Donata Cosmetics и ви пожелавам приятно пазаруване!